за едно приключение на 6800 метра надморска височина. Как една млада българка успя да изкачи връв в Хималаите без подготовка и без никога през живота си да се е качвала на място по-високо от Мусала? Вижте. Силвия Аздреева от Петрич е страстен планинар. И всъщност, като всеки един любител на планините, аз имах своята мечта, именно да изкача Ама да Блам. Това е един връх в Хималаите, който е висок 6812 метра. Но тъй като той е много техничен и сложен за изкачване, и винаги съм знаела, че всъщност това изкачване няма да се осъществи в близките няколко години или в близкото бъдеще. Записва се на експедиция до подножието на Ама да Блам на 4600 метра надморска височина, с намерение това да е подготовка за изкачването на върха някой ден. Лидерът на нашата експедиция беше известният непалски алпинист Нирмал Пурджа, който е известен с това, че е изкачил всички 14 8000-ници на планетата в рамките на 6 месеца и 6 дни и държи много световни рекорди на Гинес заради това. Първоначално прочутият алпинист не е съгласен Силвия да опита да се качи до върха, но в крайна сметка тя става част от експедицията. Изкачването на подобен почти 7000 метра връх отнема дни, защото се прекарва време в лагер в подножието за адаптация. Беше около минус 28 градуса, вятъра беше около 60 км в час, дигаше сняг, който се забиваше като стъкла в очите ти. Буквално замръзнах от ужас, когато пред мене всъщност се оказа една вертикална, огромна, невероятно внушителна ледена стена, която всъщност представляваше основната планинска част, която ми предстоеше да изкача. Беше толкова огромна, че когато дигнах погледа си нагоре, за да я осветя, аз застинах, буквално кръвта ми се смрази от ужас. Не мога да ви опиша колко беше страшно това нещо, което видях. То беше, нямаше край. То свършваше в небето. Има чувството, че аз застанах пред нещо толкова величествено и всъщност ти осъзнаваш къде се намираш в този момент и какво ти предстои да изкачиш. Трябваше да се изкачвам на собствена тежест с самохвата, който се плъзга нагоре. Ти реално трябва да се издърпваш през цялото време на въжето. Отделно ураганния вятър, отделно минусовите температури. Ръцете ми започнаха да замръзват в един момент и на 2-3 пъти спирахме да ми прави масаж на пръстите, защото въпреки, че бях с ръкавици с отопление и още един допълнителен чифт ръкавици под тях, пръстите ми започнаха да замръзват, което, нали, знаете какво следва след това. Тя посреща изгрева на почти отвесен леден склон, а на сутринта стига върха, където развява българския флаг на 6812 метра надморска височина. Мой водач дойде ме прегърна и ми каза: честито, Силвия, ти качи Ама да Блам. Толкова бях щастлива. Не можех да повярвам на себе си, че успях. Си казах: Силвия, ти успя, ти постигна мечтата си. Не можех да повярвам, че съм на върха и че човек без никакъв опит като професионален алпинист или професионален какъвто и да било катерач. Цялата офанзива от началото на експедицията, докачването на върха и връщането отнема 19 дни. Така един човек, който никога не се е качвал по-високо от 2925 метра на връх Мусала, стига до 6812. Може би вече си имаме новият български претендент за алпийската корона. Кой знае? Важното е, че велики неща се случват, когато хора и планини се срещнат. И голямото усилие ще бъде пък да се превърнем в онези хора, които сме, когато посещаваме планините. Знаете, именно там, когато се срещнем, без да се познаваме, си казваме добър ден, учтиви сме и сме добри. Важното е да го привнесем долу в ниското.